чест на Деня на независимостта, художникът Денис Алиев откри триизмерна инсталация с името «България». Творбата е вдъхновена от патриотичния дух на автора и представлява куб, в който са разположени висящи дървени купчета, образуващи два важни за страната ни символа, погледнати от различни ъгли – картата на България и лъв. Това е нещо много голямо и страшно емоционално. Така. Подготвям го от 7 години. От 3 години е готово. Когато човек има мечта, трябва да я следва. И най-важното нещо е да направи първата крачка. Защото след първата крачка всичко започва да следва собствения си ход. И всичко започва да се нарежда така, както трябва да бъде. Точно така направих и аз с инсталацията. Нарязах купчетата, започнах да изграждам фигурите, като трябваше да не излизам нито от едната, нито от другата. Вързвайки едно купче, го вързвах от едната страна, отивам от другата страна, за да видя как стои там в другата фигура, за да не излиза. И горе-долу това беше принципа на изграждане. И много търпение. Реших, че двата най-важни символа за България с картата на България и лъвчето от герба на България. И реших, че тях трябва да направя със сигурност, защото това са най-важните неща за нас всички, които се чувстваме българи, без значение религия, националност, етнос и така нататък. Името България, то си дойде от само себе си, защото след като реших, че трябва да е на такъв хубав празник, много важен за всички нас, Деня на независимостта на България, дълго време се чудех какво да е името и в смисъл то от само себе си дойде, че трябва да е България. Наистина представяш тази творба в Деня на независимостта, но какво е да бъдеш независим артист в днешното съвремие? Защото аз знам, че ти дълго време търсеше подкрепа в реализирането на този проект, но така или иначе не получи от никъде, сътвори я сам. Със сигурност е страшно трудно, страшно много усилия, финанси, търпение, нерви, всичко. Много е трудно да си независим артист в България. Откриването на инсталацията беше съпроводено с концерт на Веси Бонева, No More, Many More и Спенс, а водещ на събитието беше Наско Михайлов. Това е нещо много стойностно и ценно, нещо различно, което до сега не е правено в България. А в крайна сметка трябва да подсетим българите, че сме българи, че имаме достойнство, че имаме бъдеще, както сме имали минало. Когато сме заедно, тогава сме силни. А напоследък някак си усещаме едно разединение. Всеки дърпа наляво, надясно, всеки прави нещо различно, всеки се бори за своята си собствена кауза и губим това, което ни прави българи, обединението. Нали? Се знае, когато коните са много, не можеш да ги счупиш. Това ни липсва. Точно това ще се опитаме и с Денис днес да подсетим хората. И затова се радвам, че съм част от всичко, което се случва. Когато я видях така, веднага в мен холографското изначение изникна. Защо холографно? Защото в момента съм и на такава вълна, в която да разбера по-големия смисъл за това, защо сме тук. И наистина съм така доста в момента на вълна да опитам Вселената, какво правим и защо го правим. Тази инсталация показва, че трябва да гледаме не само от един ъгъл на нещата, но и на другия. И за това, че има различни ъгли, през които би трябвало да погледнем с различни очи. За нас е огромна чест да подкрепим Денис. Той е наш приятел. Благодарим за поканата и ние сме горди, че сме тук и че ще бъдем заедно с него на това доста лично събитие. Това е доста емблематична идея и наистина е обединяващо. Ние трябва да имаме символ, трябва да се гордеем с това,
което сме, това, което можем, това, което правим, да цениме дарбите си и да се уважаваме един друг, не само като артисти, а и като хора, защото най-важното е да си човек, нали, в основата. Натурално извисен, уча съм с хабора и със следите отбора. Уча съм движение, диджей, стачи на мотора. Уча съм на много места с много различни хора. Аз се радвам и пожелавам на Денис да продължава, да гони и да сбъдва мечтите си, защото само който вярва в мечтите си, има потенциал да ги сбъдне. Иначе за него мога да кажа, че го познавам вече може би десетина години. Мога да произведа новина сега, като кажа, че той всъщност е битмейкъра на една от моите най-хитви песни «Долна кифла». Малко хора го знаят. Тогава даже сме спокойно да кажа, че той миеше прозорци и се опитваше да прави битове. Не му се получи много добре с това, но се радвам, че намери друга посока, в която наистина претърпя много голяма метаморфоза и се разви. Пожелавам му да се развие в пъти повече от това ниво, в което е в момента. Но наистина намери една ниша с пясък да рисува, гледал съм го пригава и с шоколад фили и прави образи. Нещо странно, нестандартно, интересно. Това става само като мислиш по темата, не седиш вкъщи и чакаш да те намери съдбата. Натурално извисен. Благодаря съм с песнята, за мен е чест. Още веднъж искам да благодаря на Денис за поканата. Много силни аплодисменти за Денис Алиев. Пожелавам ти късмет, братле. Вярвай в себе си.